Здравейте! Това е Кариера. Днес в предаването Brainstorm Consult и Дамски бизнес клуб Разград организират 7-то издание на бизнес форума "Сподели успеха си с нас", който ще се проведе на 12 декември тази година в Разград. Повече за негов аванс ще разберем от организаторите в първите минути на предаването. В Инфокариера ви пренасяме в тържествената атмосфера почестването на 50-годишния юбилей на Медицинския университет Плевен в драматично-куклен театър Иван Радоев в града. В Кариера здраве гостуваме на медицински център Ортопункт. Останете с нашата програма и не сменяйте канала. Brainstorm Consult и Дамски бизнес клуб Разград имат удоволствието да ви поканят на 7-то издание на бизнес форума "Сподели успеха си с нас", който ще се проведе на 12 декември тази година в град Разград. Събитието ще бъде продължение на проведените досега форуми в град София, Варна, Пловдив, Сандански и Сливен. Организаторите ще ви срещнат с представители на различни бизнеси, предприемачи и лидери. А екипът на Кариера разговаря в аванс с доктор Камелия Стефанова, генерален менеджер на Brainstorm Consult, с Иван Бояджиев, директор бизнес развитие в компанията, и с Цвета Бориславова, създател на Дамски бизнес клуб Разград. Доктор Стефанова, има ли добри условия в България за развитие на бизнес и могат ли днес бизнесмените да бъдат доволни от това, което им се предлага, за да развиват във всяка една сфера, в която работят? В България аз лично развивам своя бизнес вече 27 години, пък и 36 години работя тази професия, счетоводител и аудитор. И смятам, че винаги е било много трудно за всеки бизнесмен в България. Но ние сме се научили да борим предизвикателствата, да преминаваме през кризите, да излизаме още по-успешни. Така че смятам, че българските бизнесмени са едни пионери в това да издържаш в най-тежките условия и да развиваш бизнес. И не напразно, моята мисия е да подпомагам бизнеса в цялата страна и да им посочвам правилните пътища, за да могат те по-добре да се развиват и да имат своето финансово здраве. За Brainstorm Consult винаги най-важно е било да има качество в бизнес взаимоотношенията. И години наред ние награждавахме компании, банки, доста развивахме точно тази част, така че да стимулираме бизнеса да работи качествено. И по този начин успяхме да създадем едно общество, може би участват над 8000 компании, в което всички компании можем да твърдим, че работят качествено. Какво правим в това общество или така наречената наша бизнес вселена е да подпомагаме бизнеса си и знаем, че когато препоръчаме компания за било това вид услуга или закупуване на някаква стока, то ще бъде качествено и няма да има нелоялност. Цялата тази полезност на форумите е точно споделеността. Какви са хората, които откликват на тези форуми, доктор Стефанова, и намират ли те своя път към успеха си? Всеки единия споделя и чува естествено и успехите на други компании. И след това даваме възможност за запознанства, за двустранни срещи, за бъдещи проекти и много често след нашите форуми наистина има такива бъдещи проекти и ние много често съдействаме за сключване на някаква конкретна сделка или развитие на някакъв проект съвместен. Просто сме като посредници след форума. Сегашното ни мото е точно да се обединим в общи проекти, общи каузи, да стремеш към обединение. Как бихте се обърнали, доктор Стефанова, към всички онези ваши потенциални участници на бизнес форума, който предстои тази година "Сподели успеха си с нас"? Това, което искам да кажа на всички е, че бизнес правило номер 1 е да споделиш успеха си, защото другите може да не знаят за него. Чудесно звучи. Благодаря ви и успех желая. Благодаря.
казвам се Цвета Бориславова и съм създател на Дамски бизнес клуб Разград. На 12 декември 2024 година, точно тук, в голямата зала на кино Арабела, ще се състои едно уникално за Разград събитие. Дамски бизнес клуб Разград ще бъде домакин на бизнес форума "Сподели успеха си с нас". Едно уникално събитие, което ще събере различни бизнеси от Разград и региона. Ще даде арена за представяне на мотивиращи лекции и едно място, на което тези бизнеси и успели хора ще споделят своя успех, ще споделят предизвикателствата, с които са се сблъскали, но освен това ще ни разкрият и формулата за успеха в бизнеса. Този форум е една инициатива на Brainstorm Consult, една от водещите български компании в областта на одита, счетоводството и софтуерните решения. По време на форума ще се даде възможност на различни компании да споделят своя опит, да изнесат мотивиращи лекции и най-важното, ще разкрият работещата формула за успеха в бизнеса. Бихте ли казали няколко думи за партньорството ви с Дамски бизнес клуб Разград и форума, който предстои да организирате? Всъщност това е ежегоден форум, който нашата компания Brainstorm Consult организира, като тази година сме в партньорство с Дамски бизнес клуб от Разград. С тях решихме заедно тази година да направим нашия ежегоден иначе форум, неговото 7-о издание в град Разград, като естествено той ще бъде пак "Сподели успеха си с нас". Във всеки един от тези форуми вие каните и специален гост. Кажете ли тази година кой ще бъде? Тази година сме поканили госпожа Севда Шишманова. Още повече, че тя е родена в този град и е много добре позната, но не само там, разбира се, на цяла България, бидейки много известен журналист и кинопродуцент и режисьор, ако щете, която отговаря за цялото филмопроизводство на Българска национална телевизия. Надяваме се това първо да допринесе за самия форум и после да бъде едно много приятна изненада за хората от Разград и не само. Да завършим с един апел към всички потенциални участници в този форум. Заповядайте на 12 декември 2024 година в Разград, в кино Арабела, за да бъдете част от един много интересен и много градивен форум, който се казва "Сподели успеха си с нас", където ще може да споделите както вашите успехи, както и вашите неуспехи с други хора, които мислят като вас, за да можем бизнеса в България да расте и да се развива, за да има и бъдеще в самата страна. Brainstorm Consult и техните партньори от Дамски бизнес клуб Разград ви очакват в единственото по рода си и уникално събитие – 7-то издание на бизнес форума "Сподели успеха си с нас" на 12 декември в голямата зала на кино Арабела в Разград. Заповядайте! С тържествено честване и празничен концерт на Плевенска филхармония и солисти, световно известният цигулар Веско Ешкенази и бравурната акордеонистка Вероника Тодорова, Медицински университет Плевен отпразнува юбилея си в драматично-куклен театър Иван Радоев на 31 октомври тази година. На празничното събитие присъстваха важни за плевенската алма-матер официални гости, президенти на Република България, посланници и почетни консули, министри и народни представители, ректори на висши училища от страната и чужбина, представители на Българската академия на науките и на Селскостопанска академия, кметове на общини в Северна България, директори на здравни заведения и институции, директори на начални, основни и средни училища, чуждестранни партньори и възпитаници. Сред официалните гости бяха 3 носители на почетното звание доктор хонорис кауза на университета, водещи учени с международен престиж. Професор доктор Константин Койчев, един от основателите на висшето училище, почетен гражданин на град Плевен. Доктор Киничиро Хасуми, основател на Международна фондация Хасуми, Токио, Япония. И професор доктор Цветомир Луканов, възпитаник на Медицинския университет Плевен и началник на клиниката по детска кардиохирургия, Хайделберг, Германия. Тържествено слово по повод 50 годишнията на висшето училище изнесе ректорът професор доктор Добромир Димитров, който очерта ключовата роля на Медицинския университет за развитието на града и региона, като водещ образователен и научно-изследователски център, който привлича все повече български и чуждестранни студенти. През 2024 година академичната общност празнува 50 годишни юбилей на Медицинския университет град Плевен. 50 годишен път
посветен на една от най-благородните мисии – развитие на медицинското образование и наука в нашия град и в нашата страна. Днес празнуваме рождения ден на нашата алма матер от този исторически момент, в който през далечната 1974 година основателите и пионерите посяха зърното на медицинското образование и наука в град Плевен, поставяйки основите на медицинския факултет. В житейски план 50 години са една зряла възраст, в която човек е реализиран, зрял, мъдър и осъзнат. В исторически план 50 години са незначителен период, но за Плевенската академична общност това са години на динамично развитие, израстване, утвърждаване, години на натрупан опит, знание, мъдрост и уроци. Днес Медицински университет Плевен се радва на заслужено признание и почет, защото нашите успехи са резултат от дългогодишния труд, победи и постижения на поколения видни ръководители, преподаватели и лечители. Днес Медицински университет Плевен се откроява на картата на висшето образование у нас и в Европа със съвременния си облик на водещ образователен и научно-изследователски център, който привлича все повече български и чуждестранни студенти от над 50 държави по света. Позволете ми да благодаря първо на уважаемия господин ректор за поканата да участваме с моята съпруга доцент Рашлиева в това събитие. И второ, на госпожа Евелина Дукова, която с нейното деликатно отношение и помощ, логистична и техническа, ускори и одобри това посещение. Уважаеми колеги, впечатлен съм преди всичко от почетните гости на нашето събитие. Мога да си позволя в първо лице да кажа, че вашето присъствие, уважаеми гости, е знак преди всичко на уважение, на почет и признателност на стотиците служители, независимо от техният ранг или от тяхното служебно положение, които със своя самоотвержен труд в течение на половин век ни дават повод днес да празнуваме с чувство на истинска гордост. Уважаеми колеги, млади колеги, желая ви добър път и успешна хуманитарна мисия. И накрая, позволете ми да пожелая на всички, на уважаеми гости, на всички присъстващи едно пожелание. Да имате най-ценното, което един човек трябва да притежава – здраве. И благодаря за вниманието. Изразявам признателността си към всички вас за неуморния труд, усърдието и постоянството, с които утвърждавате Българската медицинска школа. Вярвам, че успешната професионална реализация на възпитаниците, завършили Медицински университет Плевен, е категорично доказателство за предлаганата тук отлична система за теоретична и практическа подготовка в съответствие с световните стандарти. Отбелязвам с дълбоко уважение вашия цялостен принос към медицината и българското висше образование. Желая на цялата академична общност на Медицински университет Плевен здраве и благополучие. 31 октомври 2024 година. Румен Радев, президент на Република България. По повод неговия 50 годишен юбилей, за водещата му роля в обучението и подготовката на поколения квалифицирани лекари, професионалисти по здравни грижи и медицински специалисти, както и за утвърдения висок академичен стандарт с принос към съвременния облик на висшето образование в Република България, постановявам да бъде връчен на Медицински университет Плевен плакет Свети Кирил Методий на президента на Република България. Румен Радев, президент на Република България. Благодарение на общия ви стремеж за развитие, Висшето училище днес университетът е от лидерите в подготовката на по медицинските специалности у нас. С разкриването на почти всички факултети от област здравеопазване, вие допринасяте за едно пълно развитие в областта на всички медицински специалности, включително и обществено здраве, медицински грижи, здравни грижи и се надявам, че всичко това ще продължи в този дух.
Вярвам, че ще продължите да издигате името му, като усъвършенствате образователната програма и осигурявате високо ниво на академична подготовка за младите хора и бъдещи наши колеги. Честит празник! Още много години бъдете така успешни. Бъдете здрави! Благодарим. Днешният ден носи този смисъл да продължим напред, да строим и да отстояваме постиженията си. Отправям сърдечни думи на благодарност за неуморния ви труд, за цялостния принос на един факултет, прераснал в институция в цяла Северна България и в цяла България, за непрекъснатите усилия, които полагате в сферата на медицинското образование, наука и практика, за благородната мисия, в която посвещавате вашите студенти. Пожелавам ви да множите своите успехи, да обогатявате образователните и научни практики, да отстоявате както дългогодишните традиции на Медицинския университет Плевен с неговите преподаватели, посветили себе си в служба на болните, хуманизма и на цялото човечество, така и авторитета на страната ни. И не на последно място бих желал да благодаря на всички вас за непоколебимата ви вяра в силата на знанието, на труда и постоянството, с които зареждате обществото ви. Желая ви здраве и много бъдещи успехи. Честит празник! Когато говорим за 50 годишнина, ние по правило се изразяваме, че това е израз на зрялост. Аз пожелавам да векувате, и то не само един век, пътят да бъде отворен и към следващите. При това, както за хубавото вино се казва, че е отлежало, така и вие, когато векувате, да се казва, че не устарявате, а израстате. Пожелавам ви го от сърце. За мен е чест да бъда тук да ви поздравя с вашият успех, с този прекрасен юбилей. Но успехът е успех, когато е споделен, когато е колективен, когато е успех на всички. Толкова много се гордеем, че вие надграждате поколение след поколение. Толкова много се гордеем с това, че дарявате надежда, дарявате най-важното живот на хората. Давате перспектива на града, на региона, истина високото ниво на световните научни постижения. Продължавайте да дързаете, да мечтаете, да работите все така, а ние със сигурност ще се гордеем да бъдем заедно с вас по пътя напред на една институция, която наистина вдига стандартите високо и дарява надежда и живот на хората. Благодаря ви от все сърце. Плевенския медицински университет наистина е един уникален не само за Източна Европа, но и в много по-широк план образователен и научно-изследователски център. Радвам се за всички вас, преподаватели, ръководство. Най-много се радвам за онези млади хора, които сега върват по пътя на техните предци. Пожелавам на всички много здраве, късмет и успехи и понеже видях плочата, на която е отбелязана 50 годишнината, с идеята на 100 години да се отвори онова, което има заложено там. Пожелавам ние да бъдем поканени и да участваме в този красив ритуал. Сигурно съм много по-красив от сега. По повод юбилея на нашата алма матер искам да отправя към всички наши настоящи и бивши преподаватели, ръководители, студенти, служители и партньори най-искрени пожелания за здраве, сили и вдъхновение. Пожелавам ви да бъдете добри хора, да успявате със знания и умения и навсякъде да носите в сърцата си нашият университет. Нека всички заедно да работим за просперитета и доброто име на Медицинския университет град Плевен. Честит 50 годишен юбилей! Доктор Камен Каменов е опитен кардиолог и специалист по вътрешни болести с над 20 годишен опит. Завършил е медицинското си образование в Софийския университет.
Практикувал е години наред в спешния център към Пирогов в София. Посещавал е редица медицински семинари у нас и в чужбина. В частния си кабинет доктор Каменов преглежда и консултира своите пациенти по следните направления: кардиология, остеопороза, вътрешни болести. Клиниката на доктор Каменови помага на своите пациенти с разнообразен спектър от медицински услуги, извършвани от високо квалифицирани специалисти. Към днешна дата доктор Каменов преглежда в частния си кабинет в медицински център Ортопункт в жилищен комплекс Зона Б18 София, който разполага със собствена лаборатория и съвременна медицинска апаратура. Идеята много интересно се появи. Тя започна да се създава и генерира още от края на миналия век. Такава история имаме. Най-интересното е, че реализацията започна с началото на този век. От 2000-та година всичко беше официално открито и до ден днешен работиме с удоволствие. Нашия екип е уникален. Той е изтъкан от превъзходни специалисти, хора, които обичат работата си и дават всичко само и само да имат по-добри резултати. Предимствата на нашия екип и нашия център е това, че ние имаме индивидуален подход към дадения пациент. Ние търсим и съдействаме по най-добрия начин да постигнем по-добри резултати за всеки един човек по-отделно. Нашето име на медицинския център Ортопункт означава на точното място, което може би това ще привлече и привлича хората към нас. Ние се надяваме, че чрез нашата работа караме хората да се чувстват добре, получават необходимите грижи, добро отношение, индивидуален подход и добър професионализъм. Аз ще разкажа няколко думи за тази машина, на която аз работя. Това е Intraceuticals. Това е един иновативен метод за подмладяване. Използва се както за тинейджъри, при заболяване и третиране на акнетична кожа, така могат обект да представляват и хора в по-напреднала възраст, особено жени вече, които са в застаряваща възраст при желание да подмладят своята кожа. Безобиден метод с много добри мигновени резултати. Използват се серуми, които са богати на хиалуронова киселина, аминопептиди, различни растителни продукти, витамини, минерали и на базата на този кислород, тъй като се получава едно кислородно мехурче с апликатора и накрайника на апарата, без никакви инжекционни манипулации, без някаква болка, се получават доста добри резултати. Най-важното, което можем да кажем е, че тази манипулация е абсолютно безобидна, безвредна за хората и веднага се отчита резултат. Пациентките са щастливи, доволни, сияещи и излизат усмихнати от нашия кабинет. Ние работим с новия апарат на Novia Sectum, който е насочен към подобряване на еластичността на кожата, влагалищното стареене, като всяка част от тялото ни, така и влагалището и гениталната област са предразположени към атрофия и стареене и са уязвими към някои фактори, като хормонални проблеми, бременност, менопауза, промяна в теглото и активен спорт. Като нашия апарат на Novia Sectum работи чрез радиочестота, която стимулира фибробластите да произвеждат колаген. Novia Sectum е професионален медицински апарат, който работи на базата на радиочестота. Характерно за механизма на неговото действие е, че чрез повишаване на локалната температура в мястото на действие със съответните накрайници получаваме трептене и по този начин стимулираме производството на еластин и колаген от тялото. Работи се в дълбочина, в дълбоките слоеве на кожата, а именно дермата. По този начин той е абсолютно безвреден и се получава дълготраен ефект във времето.
Апаратът на новия сектум разполага с 3 режима на действие. Първият е хирургичен, вторият е естетичен, който е насочен към процедура за лице и тяло, и третият е гинекологичен. Има 2 режима на работа – автоматичен и мануален, като автоматичният може да се настройва времетраенето на самата процедура, таргетираната температура, която искаме да постигнем, в зависимост от това какъв трябва да е крайният резултат. Примерно за лице подходящата температура на действие е 38 градуса. Също така може да коригираме и силата, с която работи апарата, за да се постигнат по-бързо или съответно по-комфортно резултатите, които желаем. С този апликатор действаме в дълбочина на тъканите и стимулираме липолизата на клетките, което ще рече разграждане на масните клетки и подобряване на еластичността на кожата. Третият режим на работа е гинекологичен. За него използваме специален гинекологичен гел, който е разработен специално за външните полови органи и влагалището. Имаме също индивидуален апликатор за всяка една пациентка, който е напълно стерилен и се използва за една единствена процедура. Той е биполярен и работим с радиочестота, както и филъри с хиалуронова киселина за последваща терапия и корекция на вагинална и вулварна атрофия. Подобрява консистенцията на кожата, нормалния обем и здравата еластична кожа, която всяка дама търси и очаква да получи. На апарата има 4 отделни накрайника, апликаторите наречени, с които се правят 4 процедури, в зависимост от протокола. На седмица по една за 1 месец. Ефектът от тези процедури е стягане на тъканта, което в зависимост от колагенообразуването, тъй като той стимулира колагенообразуването в дермалния слой на кожата. Има и режим, който е Intense Rose, т.е. с филъри. Филърите се поставят след първа апликация с апарата, се слагат, като филъра е изцяло с хиалуронова киселина, съдържа пролин и L-аргинин, които водят до хидратация на областта, в която се третират. Предимствата на апарата на новия сектум са, че той е напълно неинвазивен. Няма абсолютно никаква болка и дискомфорт за пациента и възстановителният период е минимален. Медицински център Ортопункт има на разположение 2 апарата за измерване на костна плътност. В момента аз ви показвам един от апаратите. Това е последно поколение Dexum Osteocyst. Надежден метод на базата на DEXA. Това е двойно абсорбционна дензитометрия, благодарение на която можем да измериме костна плътност на пациента и да отхвърлим или да признаем съществуването на намаляване на костната плътност и доказване съответно на заболяването остеопороза. Този метод е широко популярен, абсолютно безопасен, може да се прилага на всички хора, включително и на деца, жени и мъже, тъй като с напредването на годините, особено когато жената влезе в менопауза, това е най-рисковия контингент за изследване. Това е най-точният и достоверен метод за доказване или отхвърляне на остеопороза. Мотото на медицинския център е да бъдеш по-добър от вчера. Това е качеството, което трябва да се стреми всеки човек и всеки професионалист да постига ден след ден. Бъдещето на медицинския център е светло и все по-добро, защото всеки дава всичко от себе си и се стреми да дава най-доброто от себе си. Надяваме се, чрез добрата работа и заобиколката ни от добри професионални кадри да имаме успех в бъдеще и да достигнем до много повече хора. Моят съвет към дадения пациент или към повечето пациенти е да вярват
безрезервно на хората, които им помагат. Защо да се доверите на медицински център Ортопункт и доктор Каменов? Разполагат със собствена лаборатория, измерване на костна плътност чрез рентген, работят с висококачествени съвременни апаратури, извършват кръвни изследвания и метаболитна оценка, анализ на пълнота на заболяването, ако е установено такова, назначаване на адекватно лечение от доктор Камен Каменов при установено заболяване. В резултат – стотици доволни пациенти. Останете с нас за още интересни сюжети от сферите на мениджмънта, добрите бизнес практики и събитията в образованието, здравната сфера, професиите и професионалистите. От екипа на предаването, довиждане и до нови срещи!